лято опет стоят в мълчаните села. Мила кукла Барбико, айде. Ама аз не искам това. Айде, Мила кукла Барбико, като я обичам, вече не си до мен тайностно тебе искам да приличам. Всякия глас да давам на кукла Барби, не. Не искам да дам глас. Кой искаш? Аз искам да пея с снима. Защото и ние снимка. Щях да падна. Нищо. Как? Тайфули, изпееш с друг ден? Алло. Гошо, изведи си ти гласа, не. Алло. Баба, кажи къде си. Така е, с баба си, айде. Айде с баба си, не дей на ти. Ханди. Алло, баба. Здравей. Здравей, здрасти. Честита нова година. Честита нова година. Ние сме. Къде сме? Ние сме. Къде сме? Някъде. В кухнята. Някъде в кухнята. Ама на кого в кухнята? В къщи. На госпожа? На госпожа Румяна. На госпожа Румяна. На статута. Тахири, айде на здраве, мой човек. Аз казвам да съм взема. Извика. Чакай, аз казвам. Руми, на здраве. Ето ще се. Здраве, да си живее, да си здрава. Тъй как съм. Да ви срата моите жена. Хей такъв на комина, хей за дядко да... Как беше? Палавият Снежко, Проди... Папаравия Снежко, шета пари. Стопла бяла грешка. Стопла бяла грешка, нивите покри. Детската градина, трупа пред сняг, сложена комина. Хей, такъв кълпак, хей, такъв кълпак. Бак нас чекава. Къде ли бак? Да. Колко го виждаш? Айде, те вън да играе. Айде да го научим да играе. Не е така. Играй, Играй самичък. Още искам после да се видим. Който е черни дядо Враса? Добър вечер! Да не видиш от стражец случайно. Загубила си половината портокалия. Помогни, моето момче, помогни. Загубила, че дядо Врас загубил единия портокал. Остана тек портокал. Дядо Коля, на кого ще да раздаваш подаръци? На Ой, най-много слуша. Я Снежанка, Какво ще правиш, стари? Снежанка, взе се пика и сега като се смее точно. Не този да завърша! Е, така не сега. Сега ме
Дай